Здравейте, така ходим на училище, скучни уроци, спиваме вкъщи само проблеми. Какви проблеми? Я виж нова ученичка, виж каква яка, малко 8-я клас. И ще ходим да се запознаваме с нея. Питаме как е. Брат, нямам настроение, брат. Майка ми се съкратиха от работа, баща ми има проблеми с сърцето. Много време е ял вредна храна. Сигурно е от тези пилешките меса, където са ги пъкат с хормони. Да, от тия, дето карат животните да растат по-бързо, нали? Да. Обаче объркват хормоните там на учениците и вредят на сърдечно-съдовата система. Да, точно така. Това го научих от уроците тия по биология при госпожата там. Чувал съм, че жените стават по-мъжествени, а мъжете по-женствени от тези хормони. На баба гозбите бяха толкова вкусни, направени от истински продукти. Дали още има истински слънчеви животни, отглеждани на свобода и истински хляб без химикали? Стига слънчеви животни. Я вижте какви хубави слънчеви момичета минават. Момичета! Аз съм Крис, искате ли да се запознаем? Момчета, бързаме, защото в часа на класа ще има прожекция от интервюто на Вутев. Той е собственик на голяма фирма за преработка на месо. Елате в залата, мисля, че ще е интересно снимането на екипа от 11-ти Б. Айде с нас! Айде! През огън и забрава, познала вечна слава, родино ти сега блестиш. Ти вяра и упора, с криле на смели хора пак летиш. Защо не си поговорим училището с какво може да ни помогне с нашия общ бизнес? Математиката е много важна, защото развива логическото мислене и това е много важно за бизнеса. В част по математика се научаваме да мислим логично и това ще ни помогне след това, когато развием един бизнес. И също така е много лесен предмет, защото не е нужно да научаваш някои задачи, като да ги зубриш. Просто трябва да знаеш какви формулите и това е много хубаво за развитие на мозъка. Какво мислите за географията? Ние имаме география. Тя, госпожа Георгиева, е доста строго, но това е добре, защото имаме по-голяма представа за световната икономика, и предпоставките за развитие у нас, за да си изберем по-правилно нещата и областта за нашия бизнес. Хора, искате ли да изгледаме интервюто на Вутев? Правили са го Жоро, Гери, Хрис и Маги от 11 Б клас. Може да е интересно и може да ни даде смелост за по-нататък. Хайде! Здравейте, господин Вутев. Как ви дойде идеята и как решихте да се занимавате точно с този бизнес? Идеята дойде колкото случайно, толкова и закономерно. Някакси съдбата подреди нещата. Никога в моето детство, ученически, студентски години не съм си мечтал да се занимавам точно с този бизнес и въобще с някакъв бизнес. Ние произвеждахме сандвичи и имахме проблеми тогава с намирането на продукти. Основните бяха колбаси и деликатеси за сандвичите, защото ние искахме да правим най-добрите сандвичи. И вследствие на тези проблеми решихме сами да си ги произвеждаме, след което прекратихме сандвичите и останахме само с производството на местни продукти и деликатеси. Какво бихте ни посъветвали, за да бъдем успешни занапред? Трябва да сте на първо място много почтени, много коректни с партньорите си, с колегите си, с клиентите си и с държавата. Трудности има не само в България, а и навсякъде. Предимство човек също може да намери и в България, и навън, но трябва едно да е ясно, че никъде не е лесно. Затова ще повторя още веднъж, че който търси нещо лесно е обречен цял живот да му е трудно. И ние трябва всички да научим нещо много важно. Да спрем да се оплакваме от държавата и да смятаме, че някой ни пречи, а да се научиме въпреки нещата, които не ни харесват, да се справяме всеки ден с предизвикателствата, пред които се изправяме. Много ви благодарим.
успешно продължаване на деня и за напред. И аз ви благодаря. И ви пожелавам наистина да разберете, че най-важното нещо в живота е как прилагаме наученото в практиката и как преодоляваме трудностите, които са ежедневие. Всичко добро. Успех! Знаете ли колко пустеещи български села има по България с хубава природа, чистота, слънце? Стига с тази природа, стига с тази красота. Какви са те приказки от 1001 нощи? Аз ще ходя в Англия да стана бармен, с по-добър късмет мога да стана и сервитьор. Не знам, ще видим, още не съм решил. За 1500 евро можем да си вземем една ферма и за още толкова добитък и ще правим най-хубавото и вкусно мляко, кашкавал и сирене. Това наистина е добра идея, защото така баща ми ще оздравя от тези еко храни. Майка ми може да се намери работа в фирмата като дистрибутор и вече няма да се занимава с гадния си шеф както преди. Майка ми, баща ми, баба ми, сестра ми, въобще не мога да ги мисля. Ще си харча парите в някои барове. Живот и здраве, лятото ще бъда в барове с Слънчев бряг. Ей хора, знаете ли, че преди България е била известна в цяла Европа със своето месо? В Константинопол на тържищата търговците са се били за българските агнета от Странджа. А баба ми още си спомня големите камиони с агнета за арабските страни. Да, мама ми каза, че преди е правила много вкусни компоти от праскови каси, правила консерви от домати и всичко за износ за Русия. Но сега се тъпчеме с веригите за бързо хранене и му фанаме болести. Да се отровиме нещо с тия вредни храни. Кой му пука? Важно на мен да ми е добре. Нали така, мацка, иди с мен в Англия? Чакай малко, в България кой ще остане? Пенсионерите с по 70 евро пенсия, но все още имаме нашата младост и трябва да останем в нашата държава и да я подкрепяме до край. Да, така е. Айде да тръгваме, хора. От векове